ъгъл в удар, който Симеон Александров изпълнява. А топката е отклонена в мрежата на Даниел Наумов. Тук става въпрос за автогол. Направо гол за Майваш завършахте на това първо полувреме. Не съм сигурен само в кой се отклони топката преди да влети в мрежата на Даниел Наумов след подаването на Симеон Александров. Петриньо. Петриньо беше човека, който елиминира собствения си страж. Е, бразилеца нямаше какво да стори със сигурност. Дори ми се струва, че не видя топката, тъй като